Здравейте, драги! Днес темата всъщност е една от най-интересните за хората, които стартират да се занимават с каквато и да била ръчна изработка и искат да продават на пазара продуктите си. Темата е между това как да започнеш, как се плащат данъци, кога НАП ще ни направи проблеми и всякакви такива подобни въпроси. Истината е, че отдавна исках да снимам едно такова видео. Малко трудно ми се случват нещата организационно с времето. Сега, докато ви говоря, ще опаковам, защото всичките тия неща днес трябва да се опаковат. Тая 2 часа, а след 2 часа трябва да се взема детето от детска градина. Както и да е. Днес ще си говорим за това как да стартираме, как да започнем и какви са плюсовете, минусите на различните варианти, които имаме да изберем като възможности, като един малък бизнес, творец и малък търговец, така да го нареча. Искам да направя само едно вметване, че аз не съм счетоводител, не съм веща в тази тема и не искам да взимате каквито и да било кардинални крайни решения на база това видео. По-скоро споделям моя опит, общата ми култура на тая тема, който съм обхванала до момента. И така, като допълнение към проучването си го приемете този клип и тази информация. Стартираме ние с нашите ръчно изработени продукти и намираме първите си клиенти. Как да продаваме така, че да сме в реда на нещата, в закона, да не нарушаваме правилата и настроенията на никой от държавната администрация. Общо взето, ако искаме да стартираме, искаме да пробваме, без да регистрираме фирма или да сме едноличен или да сме свободна професия, няма как. Това вариант не съществува. Така, това е още едно нещо, което държавата не е помислила за нас, като хора, които се опитваме да живеем по някакъв начин с собствени усилия и занимавайки се с малък бизнес. Защото истината е, че не всички хора, които искат да се занимават с това и имат някакъв импулс вътрешен, стартирайки и осъзнавайки как стоят нещата. Всъщност, че трябва да се занимаваш с поддръжка на социални мрежи, изобщо комуникация с клиенти, много натоварени периоди понякога. Някои хора се отказват и губят мотивацията си и някои хора просто искат да пробват. В България няма такъв механизъм само за пробване, което до някаква степен, според мен, може да се промени. Но много хора започват на сиво, защото си казват, аз сега тук трябва да пробвам, изобщо ще успея ли да продавам, няма ли да успея, как ще регистрирам фирма, как ще се регистрирам като свободна професия. Някъде са прави и до някъде са прави, разбирам ги. Аз така работех около 6 месеца, 7, без фирма, но всъщност вие си мислите, че сте в сивия сектор, НАП не си мисли така. Ако не продавате на съседите ви под масата и не взимате всяка една стотинка в кеш, вие не сте в сивия сектор всъщност. Всичко, което минава като продукт, изпратено през НАП, през Спиди и през секундите, извинете, отива директно автоматично като информация за НАП. И по принцип правилото е, сега извинявам се, че ще говоря в лева, но правилото миналата година, по-миналата, беше, че около 400-500 лева беше така прага на това НАП да не те забелязват и да минаваш под капките. Обаче, ли този оборот от общо от двете места, всъщност вече им светваш и те почват да те наблюдават. Разбира се, 400-500 лева оборот, това е абсолютно нищожна сума и ви гарантирам, че дори като начинаеш, стартиращ и без творец, без клиентска база, 400 лева ги правите за една седмица в празниците за 8 март и прочие. Така, как си счетоводяваме нещата, как си плащаме данъците в този вариант. И тук идва момента да ви кажа ето защо не сте всъщност на сиво, защото всяка една стотинка, която мине през Speedy и Еконт, НАП знаят за съществуването и знаят, че това нещо ви е влезнало в джоба. Съответно, ако са повече от 400-500 лева, вие дължите данък допълнителна печалба и се подава декларация февруари, март, нещо такова към НАП, която е автоматизирана. Вие през сайта с един пик или с електронен подпис, мисля, че може да си подадете без много хамалогия.
се подава веднъж годишно и вие имате право до юли месец. Нали, ако имате счетоводители, които ме гледат, може да ме поправяте, моля ви се. Но имате вариант още няколко месеца, нали, там до юли месец да си платите данъците на сумата, която сте генерирали. Проблема идва тук, че процента данък, който плащате е 15% и то на целия оборот. Не ви се признават разходи, нямате фактури. Общо взето НАП ви третира като едноличен търговец. 15% са доста. Доста са, особено ако имате оборот примерно от 10-15 хиляди, което абсолютно не е невъзможно, повярвайте ми. Това излиза много скъпо, хора. Много скъпо. При положение, че не ви се признаят никакви фактури, никакви касови бележки, така доколкото аз съм запозната. Ще е възможен вариант за хората, които се занимават с ръчна изработка или по някакъв начин на творчество, е да се регистрират като свободна професия. Обаче това не за всички е възможно. Хората, които могат да се регистрират като свободна професия, са хората, които имат тапия за това нещо. Общо взето имаш диплома и можеш да се идентифицираш с образование всъщност за дейността, която правим. Мисля, че така като гледах едно време опциите за свободна професия бяха около 50 в творческата среда. 50 варианта и свещарите, защото знам, че много свещари ме следват, свещарите не попадат в тая графа с свободната професия, но попадат примерно хора, които се занимават с бижута, изработка на бижута, хора, които се занимават с мебели, мебелисти и всякакви такива, нали, счетоводителите са си свободна професия и всякакви такива. Ще се опитам да приложа или таблица с всичките професии, така да ги спрете на пауза видеото и да ги видите, или да си ги потърсите сами, защото все пак казах, нали, какво им да опаковам. Така, това е свободната професия. Много е ограничено това всъщност кой може да се регистрира като свободно практикуващ това нещо, дейността си. Там нещата са от една страна малко по-лоши според мен, отколкото да си фирма. Признават ти се разходи, но 25%. 25% от целият ти оборот се признава като разход. В някои случаи може да е екстра, обаче в повечето случаи 25% не са ви разходите от целия оборот. Повече са най-вероятно. Особено ако се занимавате с кожи и някакви такива неща, според мен това е много скъпо. Признават ви се 25%, до занаячи мисля, че може да стигне до 40%, нали, 25% ако сте счетоводител най-вероятно. Такава професия, която не се изисква толкова вложение в нея от към материали. До 40%, но това пак трябва да се направите проучване, дълбочина как ще се случи. И съответно, другия минус според мен, който е на свободната професия, е, че ти отговаряш с личните си средства, имущество, недвижимо и движимо, за всичките тъпоти, които мога да свършиш и всичките гафове, които можеш да допуснеш. Докато при фирмата не е точно така, ти си защитен, това е отделно юридическо лице, което представете си го като един въображаем ваш приятел. При свободната професия не е така, вие си отговаряте за всичките бакии, които може да надробите. Според мен не са чак толкова много. Щуротиите, които може да надроби един човек, особено ако си има така счетоводител, с който да се консултира, но въпреки това, имайте го предвид. И другото, което е осигуровки. Четох, когато се подготвих за този клип, че трябва да се плащат осигуровки всеки месец, независимо от това дали имаш работа, оборот и така нататък. Аз като фирма пак си плащам осигуровките всеки месец, дори да нямам достатъчно работа, за да си платя осигуровките. Не знам как става този вариант, моята счетоводителка не ми го е разяснила, но както и да е. Другото ограничение при свободната професия, ако решите да се регистрирате като такава, е, че всъщност вие сте сами. Нямате право да наемете персонал, да разширите бизнеса си по някакъв начин. И в някои случаи, когато тръгваме, си казваме,
Да, аз сам ще си го правя това нещо, но повярвайте ми, много бързо понякога, особено ако сме с златна лъжичка или талантливи, нещата се развиват до такава степен и с такива обороти толкова бързо, че да имате нужда да си наемете още някой човек. Независимо дали за да ви поддържа социалните мрежи, дали да ви опакова пратките, дали да ви снабдява с материали, това го помислете и също така обмислете варианта, в който искате да се разраснете като бизнес. Цялата печалба директно идва при вас, във вашия джоб, разбира се, след данъчно облагане, мисля, че беше 10%, което пак е по-малко от това да не си регистриран където да било в сивия сектор. Всъщност данъците в сивия сектор са ви 15%. След облагане от държавата, тези пари са ви директно във вашия джоб. Вие можете да си харчите с каквото искате от тях, може да си купувате кашкавал, хляб или стълба, за да си стигате горния стилаж в склада. Няма значение, това са си ваши пари. И като казвам 10% облагане, имам предвид само на вашата чиста печалба след признатите разходи от държавата, които нямате при сивия сектор. Нещо, което е като плюс, че като свободна професия не ви трябва чак толкова счетоводител. Може би в началото да направите една консултация с някой така платена, за да ви обясни какво се случва, какво трябва да правите вие, как да си движите нещата, но със сигурност не изисква да имате счетоводител, на който да плащате ежемесечно, за да ви поддържа цялата документация и да ви държи в правия път общо взето. Третия вариант е да си регистрирате фирма, като към фирма аз ще говоря за ЕООД, защото аз съм такава регистрирала, такова ми е юридическото лице ми е такова, нали, въображаемия приятел. Аз съм регистрирала такава фирма и мисля, че това е пак най-добрият вариант. За ЕТА ми казват, че е доста устаряло, олдскул и няма нужда от това. Но фирмата, плюсовете е, че ти дава общо взето с едно изречение, което допълваш в каква е дейността на фирмата, което гласи нещо типа на всичко, което е позволено от закона. Ти можеш да развиваш реално 5 неща с една фирма. Много така ти е широко около врата от към дейност, която извършваш. Два варианта са за да си прибираш чистата печалба и съответно да плащаш данъци. Единият вариант е на месечна база, като заплата, но също така се плаща данък и на това нещо. Ако си на минималната, мисля, че е към 70-80 лева, което нали, е така допълнително изцеждане към така трухари като мене, които буквално изкарват пари колкото да си живеят живота, а не изкарвам някакви хиляди левове немислими. Така както и да е. И затова аз избрах случая да си плащам печалбата на принципа на дивиденд, което се случва в повечето случаи след като се завърши финансовата година на фирмата. И това е минуса, защото ти пари реално можеш да си изкараш от тази фирма, всичко, което ти влиза легално по картата, нали? Можеш да си изкараш парите от нея чак на края на финансовата ти година, което значи, че и зор да имаш и хляб да няма какво да си купиш като месец януари, примерно, ти парите от фирмата не можеш да ги пипаш без да ти издадат фактура за това. Не знам, можеш да питам в магазина до нас дали дават фактури за хляб и кашкавал. Така както и да е. Малко кофти е, но пък от друга страна по-добре, защото нали, хора като мен така са все такива пръсти. Си разграничавам много разходите. Знам, че така вече наистина съм приела фирмата си като въображаем приятел с собствено мнение, чувства и финансова отговорност, която е различна от моята. И нейните пари така могат да си събирам, да си трупам, като знам, че са заключени и не мога да ги пипам за нищо. Данъците съответно трябва да си платиш данък печалба и съответно като изкарваш парите си на принципа на дивиденд, също нали, се плаща 5% дивиденд, като нали, не е много сигурно още колко ще е 5%. Плюса на фирмата е, че може да си счетоводяваш абсолютно всички разходи, абсолютно всяка една фактура, независимо дали за 300 лева или за 3, тя влиза в фирмата ти като разход. Което какво означава? Означава, че тук не си ограничен с тия 25% от като свободната професия. Направиш
70% разходи, 30% печалба, което какво значи, че плащаме данък само на тези 30%. Плюса на фирмата пред това да си гол като пушка е, че всъщност плащаш по-малка сума за данъци. И как се случва това точно? Случва се това, че като си даваш всичките фактури, като си взимаш всички фактури за абсолютно всичко, независимо дали за принтера за 600 лева или маркера за 6, когато ти се съберат и счетоводителят ти тегли чертата накрая, виждат колко разходи има фирмата и колко оборот. И се вади от това цялото нещо. От оборота се вадат разходите и сумата, която остава, всъщност ти плащаш само на нея, само на печалбата ти данък. Което според мен е страшно по-евтино, отколкото това да работиш без фирма или без свободна професия. И затова няма да спирам да го избирам, въпреки че много хора казват, скъпо е, ако така сте си нагласили нещата, че не може да си платите 150-200 лева на счетоводител на месец, нали, притеснително е. Но да, има си някакви разходи, банково обслужване, счетоводител, данъците, както ви казвам, но те буквално се изравняват нещата, ако работите без фирма и без свободна професия и сте направили достатъчно голям оборот. Накрая, като теглите чертата и платите данъците, те буквално нещата се уеднаквяват. А това да имаш фирма и да можеш да издаваш фактури на други фирми и малки бизнеси, буквално ви отваря още една врата с възможни сделки и продажби, защото сега ще ви дам един пример. Една жена се търсеше човек, който да изради така работилничката, бутиковото ателие с свещи. И търсеше конкретен стил свещи, а всъщност такива бурканчета със сладко, боровинки, ягодки, малинки и така нататък. Аз не съм добра в това нещо, честно ви казвам. Точно този тип свещи аз не го умея, не го мога, не че не ми стават, не че не горят перфектно и така нататък, но просто нямам достатъчно хубави молдове, за това, защото просто не ме кефи, не съм се оборудвала в това отношение и не мога да хвана цаката на този гел восък и как да не ми мигрира цвета. Но както и да е. Отдолу под поста бяха писали някакви хора, които за мен в очите ми са мастъри на тая тема. Мастъри. В смисъл се едно, че както го е затворила компота баба ти вкъщи, те са направили същата свещ. И тая жена ме предпочете пред тия хора по простата причина, че аз мога да дам фактура. И това изобщо не го подценявайте. Изобщо. Доста отваря бизнеси. Аз откакто имам фактура, няма бранд, който да ме е потърсил с някакво запитване. Аз да съм казала, че мога да издам фактура и да не се започнали да работят с мене. Това е голям плюс. Плюса на фирмата и разбира се, че след време може да си се разширите, може да си наемете хора, може да си наемете място. Общо взето може да правите много неща и пред закона с фирмата накрая отговаряте само с имуществото и финансите на юридическото лице, де-факто на фирмата. И вие сте защитени от тъпотиите и грешките, които може да сътворите така. Но, за това с счетоводителите, тук вече с фирмата, счетоводителят те хваща за ръката и си вървите заедно по пътя, като най-добър приятел и като те види, че сгрешаваш. Аз просто като ми извъдна моята счетоводителка и си викам, леле, сега пак съм направила някаква тъпотия. Един път ми праща една бележка на една снимка, защото аз така в една папка джоб си събирам нещата. Последния ми път праща една бележка, която съм сложила вътре за счетоводяване и тя буквално беше останала толкова от долната част, където ви пише благодаря ви, че пазарувахте при нас и адрес на магазина. Изобщо горната част, къде е, какво се е случило с нея, изобщо си нямам представа. Тя вика това как точно да го счетоводя и викам, извинявам се. Аз правя големи щроти. Надявам се моята счетоводителка да го приема с насмешка, не с досада, защото иначе не знам. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако имате някакви допълнителни въпроси, пишете в коментарите. Ако по някакъв начин сте счетоводител или разбирате повече от мене, ще се радвам и вие да пишете в коментарите, да допълвате някакви неща, да си направим една дискусия в коментарите. Благодаря ви, че гледахте това видео и дано да ви е било полезно.